взема надяло цървулите 4. Значи, така, извинявайте, че е толкова късно, но вече почти слязахме. За жалост, колата не може да се види. Така, това са моите спътници, другите избягаха на някъде. И да, ето ги там как се виждат как ходят. Тъй, така, вече сме почти долу. Ето това е бирата. Ама, аз не съм тук. Тук е хора, Значи, сега тук е по-хубав пътя. Тук е доста стръмничко. Той големи храсти има. Ето вижте кулата се вижда ето там лекичко. Значи слизаме надолу от кулата към нашето село. Или град, ма повече е гнязда на село. Както и да е. И... внимайте тук да не са хлъзните. Значи всички сме едини. Душко прави паркур. Да, знам. Значи, ето сега и те дойдоха. Всички сме едини, се движим заедно. Да живи стигнахме до пътя. И тук е така надолу ще слезем. И ще видим какво ще стане. Да, вече почти сме горе. Почти сме долу. Значи тук сега вървим. И тук има един камък. Търся някоя по-хубава хора, както виждате. Петър видя съвсем как се хвърля. Пич се изсипа ето и там е. Значи той сега го боля, ама не може да покаи баш така. Има някакви издънки тук там. Значи, както ви казах в първата част, вече сме се наяли. В крайна сметка, в началото чантата ми тежеше към 1 килограм, а сега няма и толкова. И ето и той падна. Сега става. Малко бавно. Да, всички сме... Вече сме почти така. Ето както виждате сме навънка. Това е небето. Всичко е тип-топ. Трябва да вървим настрани. Както виждате, изда направо се чупи. И се чува, да. Да, той помага на всички, защото има нещо като шпайт, или нещо такова. Защото... Както е? Кои сме с кръв? Че капка това е? Така. Ето вижте той колко много надолу отиде. Да, Петър полудява. Той направо тук се прибира, защото му е път. Ай! Леко е! Малко е издънка. Кой иска да ми през реката? Не, тя няма да е замръзнала. Вижте как леда под нас се чупи. Защо леда има удари в коляното? Направо тревата, както ви показвам във всеки епизод, е ледена. Точно падна. Има още една издънка. Ей, там долу. Това пак са наши приятели. Аз ще равня колко. Отивай да му помогнеш. Аз ще си полагам на точка. Да, както... Тук сме около 5-6 човека. Абе, така почти влях в града ни. Внимай тук. И... ясно. Значи не е било издънка. Седнал е да се върши. Тъй, тук вече не се хлъзга. Ето той се връзва, ако се мислите, че е паднал. Няма, то тук не се хлъзга. Да! През реката! Хвърлим от тук направо след
водата. Нето е Айде да минем бе, малко повече разходка. адреналин. Адреналин. Въпросът е тия всички части как ще ги съединим. Ще качиш една, две, три, първа част, втора част, ама ще пишеш на български. Или ако си стиглиш към тази, Ще ми кажеш до вечера как да ги направя. ако не стане, също трябва да се опитваме, нали, или да направим копия по-добре, от земя прикакаме. Да, и първо ще ги качиме. Така, както виждаш, че... Така ще стане най-добре. Да, това е ясно. Сега, както виждаш, ние избрахме малко по-гаден път. Да, и за тия дете не познат. Чочо е той. Значи, това Не съм си аз. мислите, че не са познати. Това е... Дръпни са напреди. Това е... Обърни са. Това е Иван. Това там долу е Душко. Душо, обърни са. Това е точно. Точи? Значи това е наш... Джиан, Петю и Нино слязаха надолу. Да, ти избраха гадния път. Да, те избраха бащатия път, ние избираме гадния път. Ти не обичате адреналина в крайна сметка. Да, иска се, Дишка, леко е човек. Тук ще има парзанен погъс яко. Да, изкарвай те да гледат Аз слизам малко по-така, е. Аз те държа, защото си деми да поднесеш. Стой! Стой, че! Малко е... Аз там, стани. Изтъпва е странично. Ека леко! Тук е страничното, няма да спаси. Да. Ами ти са... Там шишови много лесно. Пак не! Айде ма дърпай пала, бе, моми! Йой, гледай какво скатка. Давай ни! Давай! Само да не паднем настрани. Чакай! Дейте са! Давай пред мене! Давай пред мене, Иване! Гледай, че как заминава нощи! Айде! Айде! Отидем в дирето! Давай, Иване! Ще гледаме иди да не идем в дирето. Тъй така, сега гледайте нашата парзалка. В момента сме... Чакай ме, Иване! Иване! Чакай, падам! Чакай! Давай, продължай! Значи, тук вече... Не, вирата е спасена! Значи, вирата е спасена, както виждате. Тия държат. Не знаем защо да взехме. Никой не пе. Тъй така. И това падна преди малко. Не е пострадала, само капачката. Значи... Ето! Вижте капачката. Сега да види, вижте сега. Опияняване. Част втора. Направо я купихме за на Иван майка му. Да, защото ние пиме. Защото ние са правиха много на колата. Чакайте малко. Щяха да пият бюро. И така, както виждате, спуснахме